Добър вечер! Започва вечерният информационен блок на телевизия Европа. Аз съм Боряна Цветкова. Ето и по-важните теми от деня. Стотици милиони били източени от осигурителната система от фалшиви инвалиди, съобщи прокуратурата. Грипът затвори почти 600 училища, епидемията продължава да се разраства. Британският премиер Тереза Мей представи алтернативния план за Брекзит. Прокуратурата проверява всички решения за инвалидни пенсии. Причината – държавата губи стотици милиони левове от фалшиви решения на ТЕЛК комисиите. Това съобщи заместник главния прокурор Иван Гешев. Той посочи, че годишно за пенсиите за нетрудоспособност отиват над 1 милиард и 700 милиона лева. В някои райони на страната инвалидна е всяка трета пенсия. Прокуратурата започва засилени проверки на всички инвалидни пенсии, които държавата изплаща. Годишно за това пара отиват 1 милиард и 700 милиона лева, а огромен брой от решенията на ТЕЛК комисиите били фиктивни. Лидер по пенсионери по болест е Силистренска област, където почти 29% от всички отпуснати пенсии са инвалидни. За инвалидни пенсии държавата на година се изплащат около 1 милиард и 700 милиона лева. Към това са свързани още едни 600 милиона горе-долу. Защото получаването на инвалидна пенсия означава автоматично между 35 и 40 социални услуги и може би колегата Иванов ще каже точно колко са от тях. Безплатни винетки, безплатни дърва и какво ли още не. Схемата е следната. В много от областите на Северна България има посредници, които срещу известна сума съдействат за издаване на свидетелство за инвалидност. Така се стига до ситуация, в която човек може да се води инвалид без дори да е бил на комисия. Там се констира една мрежа от посредници, които срещу 600 лева. Въобще без да правиш нищо, получаваш съответните документи за ТЕЛКИ, съответно инвалидна пенсия. Около 70% от лицата, с които се разговаря или се снимат обяснения, или се разпитват, не знаят от какво са болни. Не знаят какви документи трябва за ТЕЛК, с какъвто разполагат. Това са хора, които получават инвалидни пенсии. Не знаят къде са ходили и дали са ходили на пред кой ТЕЛК и дали въобще са ходили. Не знаят дали са били хоспитализирани или не са били хоспитализирани. Мога да продължа много по-нататък. За сега следването все още е в процес, но в Силистър се очаква да бъдат повдигнати обвинения до дни. От Националния осигурителен институт отчитат, че на фона на намаляващия брой пенсионери по трудов стаж има сериозен ръст на инвалидните пенсии. Има прекалено много хора, които попадат в тези системи, ползват се от тези права и разходват ресурса, който в противен случай би бил насочен към тези хора, които наистина имат нужда и които наистина са необходими. Прокуратурата припомни и случай с фалшиво инвалидно решение, което е било куриозно. Жена, която е била по документи с 93% слепота, е работила като шивачка. Пикът на грипната епидемия ще е през тази и следващата седмица, предупредиха здравни експерти. От утре в грипна ваканция са и училищата на териториите на областите Варна, София и Пловдив. От днес е обявена епидемия и в Добрич. В 593 училища и детски градини в цялата страна са преустановени учебните занятия. До вторник е удължена грипната ваканция в областите Бургас, Стара Загора и Шумен. До 23 януари в Ямбол, Перник, Пазарджик и Смолян. Здравните експерти препоръчват да се избягват затворени пространства, където се събират повече хора и помещенията да се проветряват често. Пропуснатият по време на грипна ваканция материал ще бъде преструктуриран, за да не се допуска изоставане на учениците, съобщиха от Образователното министерство. Всеки учител ще трябва да прецени как да навакса уроците и да уведоми директора на училището. Дните без учебни занятия няма да бъдат отучвани. Оценките на децата ще бъдат оформени на време и първият учебен срок ще приключи по график на 4 февруари. Вторият срок започва на 6 февруари. А падналите рязко температури след поредната зимна буря причиниха снежна покривка, навявания и заледявания в големи части на американския североизток. Това осложнява неимоверно транспортът на днешния ден. Студеното време и преминаващия през страната циклон от север принудиха Националната метеорологична служба да издаде предупреждения и съвети за над 10 щата от Северна Дакота и други части на Централните Съединени щати до големите мегаполиси на източното крайбрежие, като Вашингтон, Нью-Йорк и Бостон.
Бостън. Заради идващото затопляне на времето се очакват обилно снеготопене и наводнение в няколко района в Масачузетс. Най-високите дневни температури в понеделник ще бъдат минус 8 за град Нью-Йорк и минус 11 градуса за Бостън. Бурята донесе снежна покривка от 30 см в Пенсилвания. По летищата е същински хаос, отменени или отложени са повече от 4000 полета. Особено тежко е положението в Нью-Йорк, Бостън, Чикаго, Портланд и други градове. ЖП компанията Amtrak е отменила влаковите маршрути от Бостън до Вашингтон и между Чикаго и Източния бряг. Нови преговори с Европейския съюз и промени в спорната мярка за границата между Северна Ирландия и Република Ирландия. Това е планът на Тереза Мей за излизане от кризата с Брекзит. Конкретни стъпки от премиера не бяха представени, с изключение на отмяната на таксата от 65 паунда за европейци на острова, които кандидатстват за постоянен статут. Веднага последваха критики към Мей, че нейният план Б не предлага нищо ново и практическо. Стана ясно обаче какво не иска кабинетът – отлагане на Брекзит, както и нов референдум. Британският премиер Тереза Мей представи пред парламента алтернативния си план за Брекзит. Още в началото на дебатите в Камерата на общините Мей отказа да изключи варианта за Брекзит без сделка. Такъв вариант би бил против волята на хората на референдума, подчерта Мей. Една от промените, които тя представи, е отмяната на таксата за европейски граждани от 65 паунда, които трябваше да платят при кандидатстване за статут на уседналост. За пореден път министър-председателят отхвърли варианта за нов референдум за Брекзит. Има притеснения, че Великобритания ще излезе от Европейския съюз без сделка. Членове от двете страни на парламента искат кабинета да изключи тази възможност, но трябва да бъдем честни с британците за това какво значи това. Правилният начин да се изключи Брекзит без сделка е камерата да одобри сделка с Европейския съюз. Това се опитваме да постигнем. Отлагането на напускането на Съюза също не е алтернатива, защото най-вероятно Брюксел няма да бъде съгласен, допълни Мей. По отношение на предпазния механизъм за Ирландия, премиера изрази надежда, че няма да бъде предоговаряно Белфастското споразумение. Обединеното кралство трябва да спазва споразумението напълно, каза Мей. Вече се появиха критики, че план Б на кабинета фактически не предлага съществени промени на оригиналното споразумение за Брекзит. Промените в стратегията се наложиха, след като камерата категорично отхвърли споразумението с Европейския съюз за развода. Членовете на парламента ще гласуват предложенията на Мей идния вторник. Британското правителство пуска в действие мобилно приложение, чрез което граждани на Европейския съюз, установили се в Обединеното кралство, могат да кандидатстват за пребиваване след Брекзит. Близо 3,5 милиона европейски граждани живеят в момента в Обединеното кралство. Те ще трябва да кандидатстват за така наречения статут на уседналост, за да продължат да работят или да получават социални помощи, когато Великобритания напусне общността. Европейските граждани, които искат да продължат да живеят във Великобритания, след като тя напусне Европейския съюз, вече ще могат да кандидатстват за постоянен статут. От Британското вътрешно министерство пускат тестово системата за регистрация от 21 януари. При трудности с регистрацията, кандидатите не трябва да изпадат в паника, а да опитат отново след 30 март. До тази дата, която е и денят на напускането на Европейския съюз, всички проблеми с онлайн системата щяло да бъдат отстранени, уверява Home Office. Направени до момента тестове в затворени групи, като университети, социални и здравни заведения, са показали някои несъвършенства, които експертите на Министерството се опитват да отстранят. Около 10% от участвалите в експеримента не са успели да се идентифицират чрез специалното мобилно приложение. Подаването на молба ще става чрез сайта на британското правителство. Кандидатите трябва да притежават документ за самоличност с биометрични данни, който да сканират с мобилен телефон или таблет, както и да направят своя актуална снимка, но само ако устройствата са с софтуер Android. Постоянен статут ще се дава на европейските граждани, които успеят да докажат, че в продължение на 5 години са пребивавали законно в страната. Достъпът до системата за кандидатстване ще става чрез въвеждане на национален осигурителен номер. След плащане на такса от 65 паунда за възрастен и 32 паунда и половина за дете, Home Office ще прави необходимите проверки колко дълго кандидатът е живял в страната. Това ще става чрез системите за здравно осигуряване, плащане на данъци и получаване на социални помощи.
Ако в тях има доказателства, че той е бил повече от 5 години на острова, получава статут на уседналост, който му дава право да продължи да живее на него, да го напуска и да се връща отново. Ако обаче е бил по-малко от 5 години или пък не притежава доказателства за целия си престой, ще получи статут на чакащ, докато събере необходимото време за статута на уседналост. Крайният срок за кандидатстване е 30 юни 2021 година. Атина ще гласува договора от Преспа в четвъртък. Очаква се гръцкия парламент да проведе историческия вот в по-късните часове от деня. Премиерът Алексис Ципрас вече съобщи, че си е набавил необходимото мнозинство за ратификацията на текста. Преспанският договор за промяна на името на Македония се очаква да бъде гласуван от парламента в Атина в четвъртък. Дебатът относно ратифицирането му ще стартира предния ден, стана ясно от информация на Катимерини. Според анализаторите, текстът ще получи нужната подкрепа, след като още миналата седмица премиерът Алексис Ципрас заяви, че си е набавил необходимото мнозинство. Въпросителните около подкрепата се изпариха, след като десноцентристката партия Топотами обяви, че ще гласува с да. Напрежението около одобряването на договора се покачи в южната ни съседка след оттеглянето на коалиционните партньори от независими гърци. Текстът среща и сериозно обществено недоволство. В неделния ден десетки хиляди гърци от цялата страна протестираха срещу договора от Преспа, като в столицата Атина се стигна до сблъсъци. Полеко премина гласуването в Скопие. На 12 януари Македонското народно събрание прие всички поправки в Конституцията, като премиерът Зоран Заев успя да убеди част от опозицията да гласуват за текста. Ако договорът мине и в парламента в Атина, това ще означава, че пътят към Европейския съюз и НАТО за Скопие е отворен. Негово светейшество, българският патриарх и Софийски митрополит Неофит отпразнува своя имен ден с тържествени и света литургия и благоденствен молебен, отслужени в Софийската митрополитска катедрала Света Неделя. Патриархът коментира и казусите с украинската и македонската църковна автономия. Ваше светейшество, предстои заседание за Украинската църква. Каква е позицията ви? Ще видим дали ще бъде в дневния ред този важен въпрос. Ще обсъждаме. А за македонската автокефалия докъде стигнаха нещата? Още се работи върху името на държавата на Македония. Когато се уточнят тези подробности, ще се придвижва сигурно и църковния въпрос. Тоест продължава действие, така ли? Продължава действие. Да. Новините продължават. Вижте какво още подготвихме за вас. Отново напрежение между големите и малките търговци на горива. Заплахата от протести остава. Днес отбелязваме Бабин ден, празник на родилната помощ на всички акушера-гинеколози и акушерки. Честитим на всички да бъдат живи и здрави и да имат успех в работата си. Малките търговци на горива обявиха, че са в протестна готовност. Те настояват законът за горивата да бъде отложен 6 месеца. Тази тяхна идея обаче не е подкрепена от големите вериги бензиностанции. Продължава напрежението между големите и малките търговци на горива. Според представители на големите вериги бензиностанции, новият закон за горивата ще се бори с сивата икономика. Малките фирми обаче са на мнение, че новите правила ще ги заличат от пазара. Категорично искам да заявя, че ние сме хора, които сме против сивата икономика. Хора, които също тя пречи. Хора, които искаме да се борим. Но този закон няма да пребори сивата икономика. В този закон няма и едно действие, което може да спре сивата икономика и да влее пари в държавния бюджет. В този вид този закон няма да получи да изпълни своята задача увеличаване събираемостта на данъци и акцизи и ДДС от изложените до тук факти. Въпреки че предложението да бъде отложен закона с 6 месеца получи одобрение от страна на депутатите, малките търговци на горива остават в протестна готовност. Те искат освен отлагане на закона да бъдат и част от работната група, която да подготви новите текстове.
на спешно заседание на управителния съвет на нашето сдружение се взе единодушно решение да останем в стачна готовност. Искам да кажа, че не бъде гласувано отлагането му с 6 месеца и след това преработването му също така и ние не бъдем включени в тази комисия, в която ще го преработва. Ще обличаме на ново жълти жилетки и сме готови да стигнем и до по-крайни неща, като затваряне на граници и блокиране на пътища и така нататък. От Националното сдружение на търговците и превозвачите на горива заявиха, че протестите им не са политически обвързани. Те поясниха също така, че с недоволството си не целят сваляне на правителството, а търсят решаване на проблемите си. Запорът върху сметките и имотите на Ветко Арабаджиев е отменен, това реши административния съд в Пловдив. В мотивите на магистратите е посочено свръхобезпеченост. Решението на съда е окончателно. С решение от 14 януаря административният съд в Пловдив вдигна запора върху имоти и банкови сметки на фирми на Ветко Арабаджиев. Причината е свръх обезпеченост. Припомняме, че териториалният директор на Националната агенция за приходите в Пловдив поиска налагането на обезпечителни мерки за фирмата Victoria Group Corporation. Тя обаче обжалва. Към настоящия момент съдът е постановил своя съдебен акт, като е отменил решението на директора и е върнал преписката с оглед съобразяване на мотивите в решението. Магистратите обаче освобождават от запор само сметките на Арабаджиев, които са посочени в постановлението на НАП. Решението на Пловдивският административен съд е окончателно, но не освобождава семейството от плащане на публичните им задължения. Прокурорската проверка на средствата за откриването на Европейската столица на културата ще спре спекулациите по темата в публичното пространство. Това заяви в съда кметът на Пловдив Иван Тотев. Припомняме, че Окръжна прокуратура Пловдив се самосезира от публикации в медиите и възложи на Икономическа полиция проверка на изхарчените пари за церемонията. Доволен съм, че още в началото ще има прокурорска проверка на средствата за откриването на Европейска столица на културата, за да се прекрати с публичните спекулации. Това заяви в съдебната зала кметът на Пловдив Иван Тотев. По думите му, 30-дневният срок е доста къс и ще позволи на фондацията изпълнител на проекта да работи без да влиза в обяснителен режим. Ако няма проверка, означава цяла година ние да сме в обяснителен режим и да обясняваме на всеки, който е решил да напише някъде нещо си. Така че категорично смятам, че това в случая работи за изчистване на името на фондацията. Тя не че е направила нещо да не е чисто името, а спекулациите, които получи и хулите, защото това са хора, които отделиха години в работа, години в подготовката на тази година. И сега извиняйте, но на този празник, това събитие, което ви казвам, това е един път в историята на Пловдив. В понеделник трафикът по булевард Цар Борис III Обединител беше възстановен в частта, която 3 седмици бе затворена заради голямата церемония по откриването на Европейска столица на културата. Там все още има строители, но заради недовършени ремонти. Махат се старите плочи от врачански мрамор, а на тяхно място основно ще има гранит, който се очаква в началото на февруари от Македония и Босна. С земел рок ще бъде покрито пространството, което свързва площада с улица Гладстон. То бе подготвено за довършване и преди откриването, така че полагането на новите плочи ще започне всеки момент, уточни кметът на Пловдив. Столични полицаи задържаха 35-годишен мъж, заподозрян в увреждането на сградата на Софийската синагога. Сигналът за счупен прозорец на молитвен дом е получен в полицията вчера. Служители на молитвения дом, освен от вандализма, са възмутени от факта, че това се е случило посред бял ден. И от записи се вижда как никой от минувачите не се е намесил и не е опитал да спре извършителя. Инцидентът става по време на еврейския празник Шабат в събот. От еврейската организация Шалом и от мюфтийството осъдиха вандалската проява. От сърдечно-съдовите проблеми могат да бъдат открити и лекувани на време благодарение на ранна профилактика. В това е убеден кардиологът Калоян Колев, който съветва младите хора също да си правят редовни изследвания. Според статистиката у нас, средно 70 000 души годишно умират от сърдечно-съдови заболявания.
Две трети от сърдечно-съдовите заболявания могат да бъдат диагностицирани и навременно лекувани чрез ранна профилактика. Това заяви за телевизия Европа кардиологът Калоян Колев по време на кампанията «Вземи го при сърце». Макар и рядко, сърдечните заболявания, вродени или придобити във времето, се срещат и при млади хора и е важна именно навременната ранна диагностика за своеобразното лечение. Причини за сърдечно-съдови заболявания могат да станат ежедневният хроничен стрес, замърсяването на въздуха, обездвижването, затлъстяването, употребата на вредни храни, дори и медикаменти. Най-уязвимите групи са възрастните пациенти, които са с много заболявания, особено през зимата, когато ниските температури повишават кръвното налягане и засилват проявата на сърдечно-съдовите проблеми, също така и вирусните заболявания и грипа, който в момента върлува, също е доста рисков фактор. Кампанията «Вземи го при сърце» се проведе за първи път в София. Тя има за цел да информира хората и да ги провокира да обърнат по-голямо внимание на сърдечното си здраве. Да полагат повече грижи за него, да се подлагат на първични прегледи, за да могат да бъдат по-здрави и ако имат някакви заболявания, някакви проблеми, те да бъдат диагностицирани в самото начало, когато може да се проведе едно адекватно лечение, а не да изчакват късния период на заболяването, когато вече проблемите могат да бъдат големи. Следващата спирка на кампанията «Вземи го при сърце» е Пловдив. На 21 януари, бабин ден по стар стил, отбелязваме денят на родилната помощ. На този празник отдаваме дължимото уважение на всички специалисти, които помагат за раждането на нов живот. В деня на родилната помощ или бабин ден почитаме тези, в чието ръце проплаква за първи път живот. Тази благородна професия обаче страда от липса на кадри. Все по-често младите избират да работят навън, а възрастта на акушерките се увеличава. 3500 са работещите, 1000 от тях са в пенсионна възраст. Да, възрастта на акушерките се увеличава и това е един от най-сериозните проблеми, които стоят в нашата специалност. Избора им е труден, тази професия е хубава, но все пак трябва да носи и някакви дори материално подсигуряване, тъй като те са недобре платени, определени техните задължения и отговорности, но те имат голямо сърце и го могат това нещо. Ние много се надяваме да има по-голям интерес към тази професия. За Радмила това не е професия, призвание, което носиш в себе си. Избрах тази професия, защото това беше моята детска мечта. Още от малък винаги съм желала да работя това нещо. Михайла е на 50 дни. Тя е трето дете. Майка ѝ е чакала цели 20 години и на днешния празник я доведе, за да измият ръцете на своята акушерка. Акушерката е призвание. Той е част от живота на жената, от раждането до смъртта. Нали? Пожелавам им да имат уважението, което и досега имат помежду си, и да имат силата и упорството да продължават напред тук в България за нашите български деца. Мерси, всички да са живи и здрави, много здрави бебета. Най-вече здрави бебета. Две нови ясли ще се построят в София. Те ще са в районите Триадица и Красно село, защото там е установен недостиг на места за деца в яслена възраст. За строителството им са предвидени допълнителни 5 милиона лева в бюджета на общината. Това съобщи и столичният градоначалник Йорданка Фандъкова. За тази година, 2019, в актуализирания проект за бюджет, който вече внесах миналата седмица, сме заложили близо 21 милиона лева за сектор здравеопазване, като 10 милиона лева са за дофинансиране на общинските болници. Важна мярка, важни средства за подкрепа на болниците и останалите средства са за инвестиции. Около 6 милиона и половина са за инвестиции в болниците и ДКЦ-тата и около 5 милиона лева включихме за строителство на нови детски ясли. Надявам се Общинския съвет да подкрепи този бюджет. Още новини след секунди. Схемата за подпомагане на терористи действала в България от 2013 година, твърдят експерти пред телевизия Европа. Европейския съюз наложи санкции на руски и сирийски граждани заради случая Скрипал. Схема за подпомагане на терористични организации в Сирия съществува на територията на България от много години. Това заявиха в ефира на телевизия Европа експертите по процесите в Близкия изток Дахер Дахер и професор Владимир Джуков.
Още от 2013 година сирийци с български паспорти са подпомагали терористични организации в Сирия. Това обяви в предаването Европа сутрин зам-председателят на Асоциацията на сирийците у нас Дахер Дахер по повод антитерористичната операция на прокуратурата ДАНС и МВР в края на миналата седмица. Преди няколко години в КАТ, когато отидох да си регистрирам колата, и там имаше буквално десетки сирийци, може би към 100 сирийци и араби, които извършваха точно тази дейност, изкупуват автомобили и ги транспортират до Сирия. Имаше информация, че около 30 000 коли за кратък период са били изнесени от България към Сирия. Българска регистрация? Да. Какъв те, разбира се, за период от 6 месеца. 30 000 автомобила. Да, това изнесени. Са 200 коли на ден. И на никой не му е светнал лампичката. Или му е светнал, ама си е действал, въртял си е бизнес, иначе казано. Да, вероятно. Аз не мога да кажа нищо, просто представям информация, която така или иначе съм намерял от различни източници. Припомняме, че 43 души бяха задържани в София и други областни градове в края на миналата седмица. Те са участвали в финансово посредничество за терористични организации, известно в арабския свят като Хавала. Чрез него не се извършва физическо пренасене на парите, а предаването им става чрез двама посредници срещу комисионна. Организацията се оглавявала от сирийски гражданин. Арабистът професор Владимир Чуков също коментира полицейската акция в предаването «Свободна зона» в ефира на телевизия Европа. Сега, това са хора с или временно пребиваване, или постоянно пребиваване, но имат законосъобразно присъствие тук в нашата държава. И това е една относително голяма група. Това са хора, които са разработили един канал. И този канал е много, много отдавна известен. Това беше, ние го видяхме 2012-2013, това са колите. 2013 година, турците забраниха европейски коли да пристигат на територията на Турция с фериботи. Тоест, за да могат какво? Турските коли да влизат в тези северни зони. Това са около 9% от територията на Сирия. Ново напрежение между Израел и Сирия. Двете страни си нанесоха няколко въздушни удара, при които са убити 4 сирийски войници. Ескалацията се случи в момент, в който израелските военновъздушни сили водят въздушна кампания срещу ирански въоръжени милиции и складове с оръжие в Сирия. Израел и Сирия навлязоха в поредна спирала на насилие, след като в рамките на часове в района на Дамаск бяха нанесени няколко въздушни удара. Израелската армия потвърди, че е обстрелвала цели на иранските милиции Ал-Кудс в района на летището в сирийската столица. При тези бомбени удари са били убити най-малко 11 бойци, сред които и 4 сирийски военни. Информацията е на Сирийския център за наблюдение на човешките права, който следи събитията на терен. Цели на бомбардировките са били складове за оръжия на иранските милиции, разузнавателен обект и тренировачен лагер. Освен срещу ирански, ударите са били насочени срещу сирийски позиции. Сирийската противовъздушна отбрана е унищожила над 30 крилати ракети и управляеми авиобомби на противника. Масираната кампания на Израел от въздуха последва ракетен удар от страна на Сирия по окупираните голански възвишения. През май 2018 година Израел извърши десетки въздушни удари срещу ирански цели в Сирия. Тогава те бяха в отговор на ирански ракети по израелска територия, изстреляни от Сирия. При тези бомбардировки бяха убити 27 души, сред които 6 сирийски войници и 11 иранци. Призив за безопасно връщане на сирийските бежанци от дома бе отправен от срещата на Арабската лига за икономическо и социално развитие в Бейрут. Ливан смята, че международната общност под контрола на ООН трябва да положи повече усилия, за да гарантира благоприятни условия за завръщането на 5,6 милиона сирийци по родните им места. Арабските държави призоваха световните сили да ускорят усилията за създаване на устойчиви условия за завръщането на сирийските бежанци по родните им места. По данни на ООН, 5 милиона и 600 хиляди сирийци живеят в 5 съседни страни –
Турция, Ливан, Йордания, Египет и Ирак. И все още не е безопасно да се върнат у дома. От началото на гражданската война в Сирия през 2011 година над 1 милион души са избягали през границата в Ливан, където повечето от тях живеят в крайна бедност. Ливанското правителство отправи призив за връщането на бежанците в Сирия, след като силите на президента Башар Асад си върнаха контрола върху по-голямата част от страната с помощта на Русия и Иран. Призоваваме международната общност да поеме своята отговорност и да ограничи разселването и убежището, да използва всички налични средства в търсенето и намирането на радикални и ефективни решения и да удвои колективните усилия за създаване на необходимите условия за завръщането на бежанците в родната им страна. Разногласията сред арабските държави относно Сирия и вътрешнополитическите спорове в Ливан хвърлиха сянка върху срещата в Бейрут още преди да е започнала. Няколко арабски лидери бойкотираха форума. Основното разногласие е дали да бъде възстановено членството на Сирия в Арабската лига, което бе прекратено преди 7 години. Все пак срещата постигна известен напредък. Участниците се договориха за създаване на митнически съюз и панарабска банка в помощ на страните, пострадали от войни. Най-малко 10 души са загинали при взрив след сблъсък между два кораба в Керченския пролив. И двата плавателни съда са плавали под танзански флаг. В момента се провежда спасителна операция с руско участие. Моряците на горящите кораби са граждани на Индия и Турция. До сега са спасени 14 души. Единият кораб е бил танкер, превозващ нефт. Очаквайте и повече подробности. Европейския съюз наложи санкции на руски и сирийски граждани заради случая Скрипал. Външните министри на страните членки взеха решение да накажат 9 физически лица и една организация заради употребата на химическо оръжие във Великобритания миналия март. Нов звучен шамар на Европейския съюз срещу Русия. В понеделник министрите на външните работи на страните от общността взеха решение да наложат санкции на 9 граждани от Русия и Сирия, както и на една организация, базирана в близкоизточната държава. Причината – употребата на химическо оръжие при атаката срещу бившия руски агент Сергей Скрипал в Солсбъри миналия март. Четирима от санкционираните са руснаци. Става дума за директора и заместник директора на главното разузнавателно управление, както и за двама мъже, организирали нападението. Забрана за пътувания и замразяване на активи са мерките, предприети от Брюксел срещу употребата на химически оръжия. Говорителят на Кремъл Дмитрий Песков веднага контрира, че наказанията са неправомерни, защото доказателствата по случая издишат. Първият дипломат на Европейския съюз Федерика Могерини отговори. Много добре знаете, че преди Европейският съюз да взима решения като тези взети днес, провежда много дълги и задълбочени правни проучвания. На тази база ние приемаме мерки. Те трябва да могат да издържат и в съда. Убедена съм, че страните членки взеха решението на базата на много солидни правни доказателства. Още преди време започнахме да обмисляме възможността за налагане на по-големи санкции заради употребата на химически оръжия. По този начин ние се противопоставяме категорично на употребата на химикали и оръжия за масово унищожение. На 4 март 2018 година Сергей Скрипал и дъщеря му Юлия бяха отровени с новичок, който в последствие натрови и двама британци. Една жена загина. От кабинета на премиера Тереза Мей посочиха като извършители двама руски агенти и последва най-масовото експулсиране на руски дипломати след края на студената война. Европейския съюз и редица други държави подкрепиха Лондон и осъдиха действията на Кремъл. Увеличава се социалното неравенство в света, като състоянието на 26-мата най-богати хора на планетата се равнява на притежаваното от най-бедната част от глобалното население. Тази тенденция е видна през последните години и сочи провала на правителствата при данъчното облагане на най-богатите хора и бизнес-корпорациите. Концентрацията на богатството се е увеличила още повече през 2018 година и 26-мата милиардери вече притежават толкова пари, колкото и половината най-бедно население в света. Това се посочва в доклад на неправителствената организация Oxfam. Данъчните системи, които натоварват повече бедните и недофинансираните публични услуги, увеличават пропаста между богати и бедни и подклаждат гняв и недоволство. През 2018 на всеки два дни се е появявал нов милиардер, докато състоянието на най-бедната половина от световното население е намаляло 17%.
Миналата година видяхме богатството на милиардерите да нараства с 2,5 милиарда долара на ден, докато състоянието на най-бедната част от човечеството, 3,8 милиарда, е намаляло с 500 милиона долара на ден. Това е тенденция, която не се случва за първи път. Докладът на Oxfam твърди, че правителствата не отделят нужните средства за финансиране на публичните услуги и се провалят в ограничаване на неплащането на данъци. Данъчната тежест трябва да бъде разпределена по-равномерно, за да не бъде натоварвана най-бедната част от човечеството чрез потребителски налози като данък добавена стойност. Икономиката на Китай се забавя. Данните за 2018 година показват, че брутният вътрешен продукт на втората по големина икономика в света е отбелязал ръст от 6,6 на 100, което представлява най-нисък темп от 28 години насам. Основна причина за забавянето е търговската война между Пекин и Вашингтон. Китайската икономика е нараснала с 6,6% през 2018 година, като това е най-бавният и темп през последните 28 години, информират световните агенции. За почти три десетилетия това е най-бавният растеж на икономиката на азиатската страна, а най-ниски темпове тя е отбелязала през последното тримесечие на миналата година. Първоначалните изчисления показват, че годишният показател на брутния вътрешен продукт е бил 90 трилиона юана. Това означава, че ръстът е с 6,6% и е достигнал прогнозираното ниво на брутен вътрешен продукт, което бе около 6,5%. По-настоящем съотношението инфлация-фискален дефицит е много ниско, сравнено с международните нива. Валутният резерв е задоволителен, така че Китай има достатъчно място за макрополитики. Растежът през последните три месеца на 2018 година от 6,4% съответства на ниското ниво, наблюдавано по време на световната финансова криза преди 10 години. Отношенията с най-големия търговски партньор на Китай, Съединените щати, се влошиха рязко миналата година, след като президента Доналд Тръмп удари приблизително половината от китайския внос с нови мита в опит да получи търговски отстъпки. В момента търговската война е в застой, след като президента Си Цзинпин и Тръмп се съгласиха на тримесечно примирие, докато двете страни се опитват да съставят резолюция, по която водещите преговарящи ще се срещнат във Вашингтон в края на месеца. Карлос Сантана тръгва на турне това лято, за да отбележи 50 години от участието си на легендарния музикален фестивал Уудсток. Тази и още новини от шоу бизнеса вижте в следващата хроника. Холивудската знаменитост Робър Де Ниро посети древния град на инките Мачу Пикчу в Перу. Актьорът, двукратен носител на награда Оскар, бе почетен като виден гост от кмета на район Мачу Пикчу, точно под древната цитадела. Де Ниро, който е посетил древните руини с сина си, сподели, че е възхитен от мястото, което попада в списъка на ЮНЕСКО на световното културно и природно наследство. Останките от дворците, храмовете и домовете на древните инки се намират на височина 2430 метра в Андите. Мачу Пикчу е създаден като свещена резиденция на великия владетел Пачакути някъде към 1440 и е функционирал до 1532 година. Карлос Сантана тръгва на турнето Supernatural Now това лято. Тримесечната обиколка с 30 концерта ще бъде в Северна Америка. Тя отбелязва два важни крайъгълни камъка в кариерата на знаменития китарист, 20-годишнината от неговия мултиплатинен албум Supernatural и 50-годишнината от знаковото негово изпълнение на фестивала Уудсток. Supernatural Now ще стартира в Феникс, Аризона на 22 юни 2019 и ще премине през Далас, Чикаго, Торонто и други градове. Финалното шоу ще бъде в Jones Beach Theater в Уантак, Нью Йорк на 25 август. Албумът Supernatural от 1999 година е глобален успех и преломно събитие в кариерата на Сантана. Съдържащ номер едно хитове като Smooth, Maria Maria, Corazon Espinado, албумът продава над 30 милиона копия в цял свят. Задържа се на върха на класациите в дозина страни и печели 9 награди Грами, включително за албум на годината. Yeah.
А у нас над 7000 участници ще се включат в тази годишното издание на Сурва. Маскарадният фестивал в Перник ще се проведе на 25, 26 и 27 януари. В програмата на мащабното събитие са залегнали множество съпътстващи прояви, които ще радват жителите и гостите на града. Радвам се, че имаме наново възможността да организираме най-авторитетното, най-мащабното, най-очаквано събитие Сурва през зимата на 2019-та. То заразява с атмосферата, с маските, с ритмите, с ритуалите. Очакваме рекорден брой участници. За първа година над 120 групи ще се включат в маскарадните дефилета. От тях 40 са от Перник, 63 са от страната и 17 са от чужбина. Футболният ни елит си взе последно с Богом с легендата на българския футбол Иван Вуцов. Той напусна този свят в петък на 79 годишна възраст. Редица футболни легенди си взеха последно с Богом с Иван Вуцов. Една от най-големите фигури в историята на българския футбол почина на 79 години в петък. Траурната церемония се състоя на националния стадион Васил Левски. Едни от първите, които се сбогуваха с Вуцов, бяха президентът на Българския футболен съюз Борислав Михайлов и Емил Костадинов. Още редица футболни легенди пристигнаха на поклонението. Изглеждаше суров човек, но много разбираше футбола. Много, адски много. Просто не знам някой да разбира повече от него. Той държеше много, освен в играта и живота, да бъдеш дисциплиниран, да уважаваш това, което работиш. И това беше едно от малкото неща, които той докара от Холандия. Он е тоталният футбол, за който говорим, за това пакетно предвиждане. Едно време така малко гледаха така на смешка на тия приказки, но той първ беше човека, който го докара тук и показа, че това е съвременният футбол. Значи мисленето му като треньор, като човек е било много съвременно и много напред. Всички му се смееха за пакетното предвиждане, но видяхте за какъв футбол става въпрос. Той го беше видял много по-рано. Вуцов е един от големите деятели в българския футбол. Човек, който мислеше постоянно в ежедневието си за футбола, за неговото развитие, който допренесе изключително много за развитието на българския футбол. Той действително остави голяма следа в българския футбол, но аз смятам, че не е необходимо сега да и каквито и думи да използваме и каквото и да кажем, ще бъде малко. Това е един прекрасен човек, ръководител, деятел, треньор. Иван Вуцов е едно от най-големите имена в българския спорт и по-точно в футбола. Повечето от присъстващите заявиха, че звездният отбор от починали бивши български футболисти вече си има и треньор. Георги Дерменджиев е новият старши треньор на Левски. Той заменя на поста Славиша Стоянович, който ще стане селекционер на Латвия. Славиша Стоянович вече не е треньор на Левски. Словенският специалист се разделя с тима по взаимно съгласие, след като е водил преговори с новия изпълнителен директор Павел Колев. Стоянович напусна лагера на Левски в Кипър, за да поеме националния отбор на Латвия. На негово място идва Георги Дерменджиев, извел Лудогорец до 3 титли в българското първенство. Специалистът ще пристигне на лагера на Левски. Договорът на Стоянович беше до края на сезона с опция за подновяване с още една година. Още през декември агентът му обяви, че сините трябва да покажат желание да го задържат. На старта на зимната подготовка Стоянович обяви, че остава до лято. По непотвърдена информация, той иска да остане още 6 месеца начело на отбора, но Павел Колев го убедил да разтрогне още сега и новия старши треньор да проведе подготовката на Левски. Стоянович водеше тима точно в 20 мача, в които постигна 13 победи, веднъж завърши наравно и загуби 6 пъти. Дърменджиев, който на 64 години е без работа от миналата година, когато се раздели с казахстанския Ордабаси. Начало на Лудогорец той два пъти вкара отбор в групите на Шампионската лига. Договорът му ще бъде за срок от 6 месеца с опция за удължаване с още 2 сезона. Сегашният помощник треньора Сен Букаров и треньорът на вратарите Димитър Иванков остават в щаба на Дерменджиев, но скоро към тях най-вероятно ще бъде привлечен още един специалист. Новият треньор на сините ще дебютира на 25 януари срещу китайския Хенан. И в края на емисията още веднъж по-важното от деня на кратко. Стотици милиони били източени от осигурителната система от фалшиви инвалиди, съобщи прокуратурата. Грипът затвори почти 600 училища, епидемията продължава да се разраства. Британският премиер Тереза Мей представи алтернативния план за Брекзит.
Отново напрежение между големите и малките търговци на горива. Заплахата от протести остава. В деня на родилната помощ или бабин ден почитаме тези, в чието ръце проплаква за пръв път живот. Схемата за подпомагане на терористи действала в България от 2013 година, твърдят експерти пред телевизия Европа. Европейския съюз наложи санкции на руски и сирийски граждани заради случая Скрипал. Така се разделяме. Приятна вечер!